За дишането сега разделяме тялото на 3 секции. Долна, средна в областта на дробовете и горна част, която се опъва от ключиците нагоре. Де факто, като дигнем ключиците нагоре, те правят едно по-голямо място между дробовете и ключиците. Отваря се повече място. Сега първо пълня долната част на корема с въздух, после дробовете, и после дигам още допълнително, освобождавам мястото, за да взема повече въздух. Задържам въздуха и се концентрирам на слънчевия сплит. Слънчевия сплит е един от най-важните органи. Така, тук култивирам всичко, което съм го вземал с дишането. Всичко, което е влезнало, култивирам вътре и разпръсквам положителната енергия, преобразувам я в главата си. Разпръсквам положителната енергия навсякъде по всички органи и части на тялото. От ногтите на краката до най-дългия косъм на главата, особено моите. Сега ще го покажа отстрани. Не е хубаво това, гръбната трябва да е прав. Коленете е хубаво да са леко сгънати, съвсем леко. В казармата се казва в рамките на панталона. Това е толкова горе-долу. Това е свободно. Да, пълня долната част на корема, дробове. Изпълням ключиците, за да вкарам в горната част на тялото още повече вътре. Концентрирам вниманието си на слънчевия сплит. Там култивирам всичко това, което съм го взел чрез вдишването. И разпръсквам. Бавно издишаме навън, защото искаме това хубавото, положителното, което сме взели с вдишването, да ни излезе обратно навън, да отиде към нашите органи и части на тялото. Вътрешните органи, към мозъци и така нататък. Повечето е работа на мозъка, трябва да се визуализира. Слънчеви лъчи, зеленина и така. Всичко, което е положително, което ни прави щастливи. Взимаме го с въздуха, култивира се тук, в този малък резервуар, и от този резервуар се разпръсква по тялото, по всички крайници. Още веднъж, от тази страна. Ще има много хубав профил за това. Силния майка, 110 кг съм. Така. Постарайте се да не задържате напрежение, когато вземете въздуха, гръмни главата, всичко трябва да е отпуснато, всичко трябва да е нормално. Не се старайте да се напъвате колкото трябва. Ето малко в началото, малко ще вземе въздух, ето малко примерно. Толкова, днеска толкова, утре повече, в други ден и накрая стане като балони всички. Чао, много здраве на всички!